Здравейте, приятели! Днес ще се гримираме. Реших, че искам да запиша най-накрая видео с някои продукти, които събирам без мейкъп цяло лято. Но няма значение, харесах си някои продукти от TikTok. Освен това, най-накрая намерих щанд на Weibo, само че нямаха налични повечето продукти. Имам чувство, че някаква хала беше минала. Но вие много често ми предлагате тази марка за тест. Ще се опитам, ако не на място да си закупя продукти, което по принцип е за предпочитане за мен. Аз може би съм леко изкривен от първите години на канала, но тогава хората не пазаруваха толкова много онлайн, а пък аз много пазарувах онлайн. Бях обсебена от всички британски влогърки и се стремях да тествам продуктите, които те рекламират, защото просто много ми харесваше техният стил. Обаче те бяха все марки, които към този момент не се продаваха в България и аз естествено поръчвах от английски сайтове, които доставяха до България. Тогава много често получавах критика в коментарите, че не съм един вид достъпна за вас и не може да намерите продуктите в българските магазини, за което ви разбирам. Затова сега винаги имам едно на ум, когато си купувам нещо ново за тест, дали е достъпно или много по-недостъпно, т.е. трябва да се занимавате с поръчки. Знам, че вече голяма част от вас има такъв опит и не е толкова страшно, ако си подбера продукти, които само ги има онлайн. И въпреки всичко, Weibo за мен като марка е недостъпна. Защото факт е, онлайн ги има продуктите, обаче аз сякаш искам като по-достъпна марка да разгледам в една дрогерия, да пипна продуктите, да си харесам и така. Намерих всъщност щанд, както ви казах. Това, до което успях да се добера, е продукт за вежди, какъвто искам от много дълго време, тъй като преди години подобен имах на Soap and Glory. Но да не се отвличам, нека да ви информирам за продуктите, когато бъдат нанесени на лицето ми. Аз вече започнах с грима, тъй като исках да започна вече с база. Обаче, преди да не са фонбютена, осъзнах, че имам и четки, които искам да ви покажа. И в момента с вътрешната част на очите си виждам косъмче върху носа си, така че вероятно една от четките го оставила секунда да го премахна. И четките са на марката Eco Tools. След като ги почистих, тъй като аз обичам, когато са нови четки, първо да ги измия. Понякога се случва, след като ги измия, да им се развали хубавата форма, но това сега аз не мога да го променя. Няма значение, всички четки ги третирам по един и същи начин. Използвам най-обикновен сапун и той сваля абсолютно всичко, но трябва да е твърд сапун, не използвам течен. Тези четки ще използвам, за да довърша грима си, а преди да започна да снимам, си направих базата от фондютен и коректор и набързо искам да ви кажа какво мисля за целия процес, защото въобще не ми хареса четката, от сега си признавам, която е за фондютен. Тя беше и отделно от този комплект, който сега ще видите в действие. Тези четки имат малко по-различен косъм от другите, които съм пробвала преди години на Eco Tools. Конкретно за тях мога да ви кажа, че четките за лице се справяха фантастично. Затова мога да ви препоръчам марката. Но от към четки за очи, Eco Tools така и не успяха да ме спечелят. Прекалено твърд ми идваше косъмът, а това е супер важно, когато говорим за очен грим. И много важно, когато говорим за тази зона тук около очите. Така че сега много се надявам тези три четки, които имам. Може би две от тях ще тествам, защото пък си спрала една палитра, която е на марка, за която се сетих съвсем спонтанно, разглеждайки ноти, но това е един от двата продукти, които са недостъпни за това видео, тъй като засегнах темата. Нанесох фондютена, който избрах да е дрогерия. Днес ще тестваме предимно дрогерийни продукти, включително и четките. И фондютенът е на Maybelline. Точно по това време миналата година си го взех за едно друго видео, към което ще оставя линк. Той много ме впечатли и се класира като годишен мой любимец. Не знам защо справя да го използвам, може би защото се впуснах в тестването на други продукти. Обаче скоро ми предстои да отида на сватба, така че възнамерявам да взема него, тъй като мисля, че нямам друг фондютен, който е толкова покривен, а пък за такова събитие искам нещо издръжливо и покривно, разбира се. И след това добавих любимият ми коректор на NYX. Този продукт аз осъзнавам, след като си взех втори наброй, бях ви споделила, че не мога да намеря най-светлият цвят, който е 01. Постоянно във всички лилита, които влизах, започнаха от 02. И даже се оказва, че аз съм си взела първоначално цвят 03. И точно на рождения ден на майка ми влязохме в лили
имаше намаление на тези коректори и си казах, сега е момента да го взема. Обаче пак гледам на стелажа, няма 0-1 и попитах момичето, моят съвет е, питайте и вие консултантките, защото тя отвори отдълчек меджето, разтърси се за известно време. Обаче намери така едно голямо количество 0-1 от коректорът на NYX и аз се здобих с мечтания си цвят, който е леко по-светъл сега за мен. Не, че съм хванала много тена, ма една идея ми е по-светъл и затова леко си капвам от 0.3, а пък зимата ще си използвам 0.1, то се е видяло. Няма да си взимам 0.2, защото мисля, че ще бъде излишно да инвестирам 1000 пъти в един продукт. Но съм изразходвала стабилно количество, точно толкова съм изразходвала от 0.1, това е 0.3. Много харесвам този продукт. Ще се контурирам с Charlotte Tilbury Contour Wand, Hollywood Contour Wanda, дано да съм изтискала достатъчно количество. Не съм, така че сега ще изкарам малко и след това затварям. Това е също мой любимец, който от началото на лятото тествам и много ми допада. Само, че е добре да не прекалявам от към количество. Хайде сега, ще използвам тази четка, що ме за цялото лице, макар че ми изглежда много неудобна сега. Не знам дали виждате, прелюва се всъщност. Както би казала майка ми, не е идеално зле. Мисля, че добре се справя тази четка, само, че някакси отнема, изяжда от продукта, който ви казах, че аз или четките, с които съм го използвала до сега, са по... Аз използвам обикновено стиплинг четка с течни продукти, за да може да се разнесат по-лесно. Ми, това е резултата. Надявам се да е достатъчно, ама нещо не ми харесва с тази четка или може би не съм и свикнала. Аз я виждам повече в ролята на голяма четка за фондюте, наистина. Смисъл, мисля се, че заради това беше в този комплект, защото може би това е идеята. Ако вие сте тествали, ще се радвам да споделите мнение. Така, тази четка ще бъде използвана с пудрата на Essence. Тази пудра много често ми излиза в TikTok и доколкото разбирам е супер добра за матиране на лицето. И ще пробваме втора пудра, която е на Charlotte Tilbury и това мини, трябва да потърся цената, ама хич не беше бюджетно. Аз си го взех, защото исках да имам някаква пудра с мен, докато съм на път и да може да е в малка опаковка. Искам просто да видите колко малко количество има вътре. Супер малко е, но пък е сладка и може пък и самата пудра да е економична, макар че повечето консистенции на Charlotte са меки, което автоматично означава, че ще се отронва много продукт. Нека все пак да видим, нея ще използвам за под очите. Ето това е четка, която много харесвам и е другерийна и обожавам от години наред. Добре хваща количеството. Използваме за много неща. Използвам я като четка за коректор, за запечатване, за хайлайтър, даже имам две. Сега слагам от пудрата на Charlotte тук, защото знам, че е мека пудра и да ви кажа, добре изглежда в зоната. Харесва ми тук за под очите, мисля, че много добре приглади. За цялото лице ще видя следващите дни, но много хора са огромни фенове на този продукт. Повече обаче момичета, които са с суха кожа, аз си го взех, както казах, за пътуване и по време на пътуване. Ама да видим колко ще ми издържи това мини. Сега взимам от банановата пудра на Essence, която също намерих само онлайн, не успях да я намеря на някои от стелажите им, така че и не съм я поръчвала от Notino. С тази четка на Eco Tools на Nasia. Не си взех огледало, не знам защо. Би трябвало този цвят да е универсален. Води се банана паудър. Много давна бях използвала банана паудър, обаче не си спомня на коя марка. Мога да ви кажа от сега, че четката тук ще остави косъм, че ето тук от... Да, тези четки малко не започват обещаващо. Тази пудра не е никак зле. Даже бих казала, че много ми харесва. Струва ми се обаче, че за видеото бих искала да засиля контура. Сега ще използвам от розната на Charlotte Tilbury. Аз така ги използвам заедно. Ох, много ми харесва как се запечата целият грим на лицето. Много така на място. Какво е определение? Просто обаче пудрата е супер лека и същевременно много хубаво е матирала лицето, но не прекалено, че да се усеща сухо. Така че следващите дни ще и дам шанс. Искам да направя видео с тест на продукти от TikTok, които са супер препоръчвани. Първият, който съм си набелязала, естествено е фондютена на L'Oreal, така че ще ми е интересно да разбера кои са другите продукти, които вие срещате често в TikTok и са ви интересни да видите в подобно видео. И също продукта на Charlotte е един от тях, той също много често ми излезе в TikTok. Имам чувство, че аз се подадох много бързо на хайпа, но много харесвам Charlotte, вие знаете. И сега вече съм готова, така ми харесва повече лицето контур.
структурирано. За светлините обикновено предпочитам повече, иначе бих си останала само с течния контуращ продукт на Charlotte. Отдавна не съм използвала в тази база на Wet n Wild, така че ще влезе някаква течност, може би е леко застояла в чекмеджето, няма значение. Ще използвам тази база на Wet n Wild и след малко ще вкарам в действие една палитра на една марка, която преди години бях тествала. Марката е френска, аз не знам защо си мислех, че е гръцка. Няма значение, но преди бях използвала техни блестящи сенки и много ми харесваха, така че сега ще започнем с един от блестящите нюанси. Мисля да не са... Окей, добре. Ще сложа първо малко санд в сгъвката и след това ще продължа с касъл и чоклет бътър. Ще се опитам много да не слагам във вътрешната част, за да остане лепкавостта на базата и ще сложа вече блестящите сенки. Също се приближавам леко към вас. Ето така леко в сгъвката. Малко прашливички са. Ама до сега матови сенки техни не съм тествала. Уу, и продуктите са вежди, нямам търпение. Сега. Взимам цвета Касъл. Смятам, че Касъл е цвят, който може да използвате между два, които са единия по-тъмен, а другия прекалено светъл, просто нещо средно, което да ги допрелее. Взимам от Chocolate Butter, само че ще използвам една от четките на Beauty Art, курса на Лили, който аз изкарах преди няколко месеца и всъщност съм ви споделяла отзиви. Четките, които бяха в комплекта, който получих и бяха използвани в самия курс, много ги използвам. Просто много ми харесват. Малко са нестандартен тип някои, като например четката за коректор, например, макар че тя самата показва приложение на четките за различни продукти. В един от гримовете беше използвала една от по-пухкавите четки за нанасене на коректор по лицето. Така че аз съм доволна от този курс. Научих някои полезни неща за себе си. И, например, като цяло винаги съм се чудила на хора, които първо започват с очния грим и след това продължават с лицето. Аз не мога, просто ако не видя как ми изглежда основата, не знам какво ще следва. Имаше различни трикове, както казах, за очния грим имаше съвети, за очната линия също имаше съвети. И не знам как сте вие, обаче аз винаги, като си гримирам очите, по-лесно и по-бързо ми се получава лявото око. Не знам каква е тази връзка и логика, обаче при мен съществува. Смесвам сега малко Chocolate Butter и Castle, обаче Chocolate Butter се оказа непрекалено тъмен цвят, което е добре. Така, сега взимам плоската четка и се надявам, че това, което е останало от лепкавостта на базата, все още е там. Взимам от Майами. Аз отказвам от тези четки. Много ми заприлича тази палитра на палитрата, която имам от Суева. И просто ми стана любопитно да видя отново тези сенки, тъй като преди имах единички. И да ви кажа честно, сенките са доста добри. Особено аз като човек, който не е чак толкова голям фен на сенки, да ги хареса толкова много. Ами не знам откъде ги прочва тези четки Лили, обаче взимам една от нейните и продължавам с цвета Тен. И ще донаслагвам тук в крайчеца. Те са супер меки, просто много приятни. И четките за лице и тези, които са за очи, може би с предимство са тези за очи, защото имаше така повечко и различни форми, и форми, които аз харесвам. Ще ви оставя линк към курса и искам да тествам също този цветът Beach, така че ще се опитам да донаслагвам. О, той е такъв брокат, който има парченца. Има частички. Ще го сложа тук за акцент. И да ви кажа, грима ми се получи доста блестящ. Жалко, че просто ще тествам продуктите след това. Имам да снимам едни неща за Instagram много бързо, но няма да се дълго време се държи на лицето ми. Сега ще използвам блендираща четка, защото ми струва, че тук малко повече трябва да се прелее. Имам изпадали частици, така че това са нарунливи сенки. Моя съвет е да не се гримирате първо с фондютена преди да използвате продуктите. След малко ще го правим това. Мисля да си направя веждите и да тествам една нова спирала, за която също чувам много положителни мнения, но пък цената ѝ е доста висока. Нещо ми струва, че за веждите имаше и други кандидати, но ще тествам ето тази писалка на Weibo и ще запечатам резултата с ето този продукт на Maybelline. Имам и отцветената версия, обаче, честно да ви кажа, малко ме е страх да я използвам, защото не знам какво да очаквам от
продукт, който изглежда така. Така че вероятно ще ме разберете. И винаги се чудя на себе си, когато снимам видео, защо оставям продуктите опаковани. Всъщност знам защо, защото пак искам да съм напълно откровена с вас и да ги видите веднага, след като съм ги отворила, а не да съм ги тествала преди това или вие да си мислите, че не са нови. Тази Weibo писалка е запечатана много добре. Започвам да нанасям, поне огледалото на тази палитра е вълшебно. Не знам дали съм си нацелила цвета. До сега добре се справя. И такива писалки са за хора, които според мен нямат много редки вежди. Добре, толкова ще сложа този продукт. Сега, нека да се глазираме, защото ми чувствам, че това е като някакво лепило. Тунези супер популярните сапунчета за вежди. Но това, което гледах като мнение е, че наистина държи косъмчетата на място. Така че по-добре да си замълча и да изчакам да видя как ще се държи продукта. Усеща се като балсамче за вежди. Не знам дали има някакви подхранващи действия. Не, че моите вежди имат нужда, даже моите вежди в момента имат нужда от постригване. Аз ги постригвам така по-обилно веднъж месечно и после чакам да израснат. И ако следите видеята ми, вежите ми имат някаква трансформация. В един момент са много плътни, много дебели. След това стават изключително тънки, това когато съм ги постригала. И така после пак се израстват. И аз честно казвам, много харесвам тази промяна в тях, докато израснат и ги пострижа и ми омръзнат да са по-буйни. Защото така и виждам, че веждите наистина придават друг вид на човека, когато са в различна форма. Например, с по-ускуп и постригани изглежда много по-голяма и много по... не знам, малко прекалено много ми откриват лицето. Добре, мисля, че това е достатъчно. Естествено, понеже блея и говоря, съм сложила в грешната капачка писеца на Maybelline. То наистина е като сапунче. Добре, вече е вкъщи. Време за спиралата и уау, колко е голяма. Аз си мислех, че просто кутиката е излишно голяма. Това е новата спирала на Yves Saint Laurent и нека да видим четката. Аз съм я виждала, де. С косъмчета изглежда обещаващо. Много ми прилича на така популярната четка тип Too Faced. Тяхната спирала, как се казваше? Better Than Sex, която вече много марки изкопираха като четка и е работеща за моите мигли четка. Нека да видим. Отдавна не съм си взимала продукт на Wet n Wild. Преди бях обсебена... Wet n Wild? Yves Saint Laurent. Преди бях обсебена от червилата на Yves Saint Laurent и много исках да пробвам фондютена им, обаче те пускат винаги фондютени по-подходящи за хора с нормална до суха кожа и просто не се класират за мен. И съм тествала само техни червила, един руж, който беше много добър. Спирала не съм. Тази не започва обещаващо, не знам дали виждате. Очаквам вау ефект, обаче може би вау ефекта е по-скоро в обещанията, които съм гледала на други места. Чакайте малко тук да оправя косата. Положителният фактор е, че до сега не съм се отцапала с нея. Добре, на два класа ни се получиха нещата с тази спирала. Всъщност, доста обем. Не знам на три как ще. Ще пробвам следващите дни, ще я тествам. До момента използвах една спирала на Sephora, която е устойчива и съм тествала преди в нормалната формула, но съм сигнала от това, че консистенцията е водоустойчива, да не е толкова водниста за дълго време и просто да се запечатат миглите. Може би това е друг плюс, който аз виждам сега в спиралите, които са водоустойчиви. Мисля да пробвам още следващото лято, просто наистина преродих се с тази водоустойчива спирала. Сега остана да сложим руж, който преди сте го виждали в мои видеа, но сега виждам, че Benefit са почнали да пускат в нова опаковка ружовете си, добавили са нови цветове и тъй като аз съм една огромна палитра, но не мисля носи винаги палитрата, когато пътувам, но пък и ружът като продукт не свършва толкова бързо. Аз всяка година си купувам по едно мини на някаква марка или пък по едно време бях получавала много често към поръчки, подаръчни такива минита и не свършваха самите ружове, всичките са все в такива цветове, които използвам най-често. И този тип цветове като данделиан може да ги носите на всякакъв тип грим и също така много може да ги напластявате, не стоят прекалено. Просто имам чувство, че това е перфектният цвят руж и особено ако сте светли като мен, задължително го тествайте. Тази четка ще я ползвам за руж, просто не ги виждам по друг начин нещата. Надявам се да спра да падат тези косъмчета. Паднаха, както казах, веднъж като ги измих и сега докато се гримирам, виждам, че падат, което не е хубаво. Макар че вижте доста стилен дизайн и доста различен за Eco Tools. Аз тази част се очаквах най-много, защото получих ето тези червила на Maybelline и знаете, че едно от най-трайните червила, които съм тествала
през моят опит с всякаква козметика е на Maybelline. Имам цяло видео, а после съм си взимала и друг нюанс между другото. Така и не сещам къде остана това червило. Може някъде съм го подарила, не знам. Но сестра ми много си купуваше от тази формула, за която съм правила цяло видео. И тя също е огромен фен на червата на Maybelline, така че видях, че тя има, мисля, че беше ето този нюанс, има тя и си го използвам много и е много доволна, само че аз малко съм така, притеснявам се, че ще ми хареса тези червила, защото са с гланцов ефект. Днес ще тествам ето този нюанс, който се казва Cheeky. И следващите дни ще направя кадри с другите цветове, защото искам да ги видите как изглеждат. Смених си мнението, ще използвам цветът Кой, както и да се чете този цвят, вие сега ще го видите в действие. Първо ще разклатя продукта, както винаги има лепенка. Харесва ми апликаторът. Апликаторът е доста голям. И ухая точно на червилата на Maybelline. Супер захарно. О, този цвят много ми харесва. Малко се бие с визията, която имам сега. Обаче за есента ще е супер. Доколкото знам, това червило би трябвало да лепне, което предполага, че ще е по-трайно. Добре, вижте сега на един пласт. Няма толкова гланцов ефект. Ще се приближа леко. А и друго нещо, което ме впечатли, когато видях сестра ми с едно от тези червила, единият по-тъмният цвят. Тя като мен не обича по-тъмните цветове, е, че тя си беше сложила ето тук като руш от червилото и ми припомни този стар трик. Защото много ми хареса ружа и казах, нали, какъв руш използваш, може да си го взема и тя. А, ми, то просто е червилото. Не знам, чувство, че ще изсъхне мат. Ох, много ми хареса червилото. Много се вълнувам да тествам и другите цветове и въобще да видя дали ще е толкова трайно, колкото мат инк формулата и въобще червата на Maybelline са наистина много добри. Затова искам да ви сложа всички цветове. Преди го бях направила с едни цветове на L'Oreal, ще ви оставя линк. Даже се бях замислила дали да не направя за рубриката с червата отделно видео за тези и така да ви ги сложа, но не, мисля да добавя просто сега в края да видите нюансите, как изглеждат на моите устни и да ги видите всичките, защото мисля, че когато сложваш ръката си в другерията. Не можеш много да добиеш представа. Можеш, ако имаш много голям опит и си тества много цветове, но аз пак винаги понякога оставам леко изненадана от крайния резултат на устните ми. Wanna move my feet, wanna dream my one, wanna dream my one.
Wanna move my feet. Това е от днешното видео. На мен много ми харесва грима. Мога сега да ви кажа, че червилото лепне. Mm-hmm. Обаче пък не се разместват слоевете. Двата пласта, които нанесах, определено се усещат на моите устни. Обаче, ако се сещате за червилото на Wet n Wild, което стана парцали, нищо общо. Много ми допада визията, която се получи. Не знам какво вие мислите. И също така ще се радвам да споделите вашето мнение за продуктите, които сте тествали от това видео, тъй като подборът беше много разнообразен. Може би се получи накрая положителен ефект от факта, че ги бях събирала толкова дълго във времето. Съвсем скоро мисля да направя видео за Уибо, обещала съм ви, и също за още една марка и нейните гримове. Тя е малко под въпрос дали ще ви е интересна, но все пак оставите и вашите предложения за брандове, които са ви любими, искате да им посветя цяло видео или пък просто ги включа в някакво такова приготви се с мен с различни разнообразни продукти, и ще се включа сега да ви кажа мнение за продуктите, след като съм ги тествала още няколко дни. Нова седмица и аз отново тествам продуктите, да ви дам апдейт какво се случи в края на деня, когато за първи път ги ползвах. Така откоряващия се продукт, естествено е червилото. Вие даже ме питахте в Instagram, като пуснах стори. Червилото се очертава да е новото ми любимо есено червило. Много ми харесва този нюанс. Изключително трайно, въпреки че хапнах, имаше остатък от пигмента, и то аз доста си хапнах вечерта, защото ходихме и на гости. И иначе за базата днес нося всички гримове, само че съм нанесла сенките малко по-различно от миналият път. Вече трети час и почва да ми лъсва лицето, така че ще сложа пак от пудрата на Essence, но цялостно гримът е много добре. Казвам много добре, защото като снимам, много се движа и също сменям постоянно дрехи и така нататък. Това си е, нали, нещо, което може да промени начина, по който изглежда грима. Спиралата ми харесва. Днес може би ще видя дали наистина е трайна, защото навънка е влажно и такъв тип време обикновено тества най-добре спиралите. И иначе да, аз съм доволна от продуктите. Сенките се прашат много. Това всъщност не ми харесва. Сега използвах друга база, за да видя дали тази на Wet n Wild наистина малко ме е прецакала. И да, за съжаление ме е. Любимата ми на Smashbox много по-плавно накара цветовете да се прелеят върху клепачите ми. Пигментирани са тези сенки, наистина. Обаче това прашение хищно ми допада. И дори при блестящите нюанси се случва. Така че имате го предвид, ако като мен обичате си нанасите първо базата и след това сенките, защото е много трудно след това да се изчистят. Даже дори сега, ако приближа, не знам дали се вижда, имам тук от опадали частици. Няма да е много забавно, когато хората ме гледат малко по-отблизо и си говорим. Добре, последна проверка на грима и, както може да забележите, все още имам червило. Наистина тази формула много ми харесва. Не е никаква изнада за мен, че Maybelline са направили толкова трайно червило, обаче сега са динали нивото определено, тъй като виждате в момента нямам този блясък, който добиваха червилата, когато веднага бяха нанесени на устните. И въпреки всичко имам пигмент, но не някакъв просто стейн, ами има червило, просто много добре изглеждат устните. И много ми харесва това, аз обичам такива червила, да не се притеснявам, че ще изчезнат. И особено за поводи са много добро откритие. Също мога да кажа, че и базата ми се задържа. Всъщност целият грим мисля, че доста прилично се задържа днес. Аз вече веднъж повторих пудрата. Вероятно това е подпомогнало. Сега леко се омазнила кожата, то се вижда от светлината де. Не е прекалено много. Сега ако сложа пудра, ще се ретушира. Всичко останало издържа. И както ви споменах, този грим беше нанесен около 1 часа, т.е. тогава приключих грима, така че вече е седял 11 часа на лицето ми и то доста успешно. Аз съм много щастлива с тези продукти, че ги тествах, ще продължавам. Пирам вече, защото иначе много от идеите, които имам за бъдещите видеа, ще бъдат разкрити. Благодаря ви, че останахте до края с мен. Ще се радвам да ме подкрепите, като се абонирате за канала, ако сте нов зрител, и също така да харесате видеото. Това беше всичко за днес от мен. Ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!